Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Моя любима област е детската гастроентерология и хранене. И така, за какво ще говорим днес? Днес ще говорим за приложението на пробиотици при деца. И по-специално ще се спрем за тяхното приложение при някои чревни нарушения. На какво ще спра вниманието ви? Ще поговорим за това какво представляват пробиотиците, какво може да бъде приложението им при остри гастроентерити за лечение и за предпазване, дали с тяхна помощ може да се предотврати антибиотик-асоциираната диария, ще продължим с това дали те могат да предотвратят вътреболничните ентероколити, дали са приложими при некротизиращия ентероколит при недоносени деца, възможно ли е да подобрят състоянието на детето ви при запек и какво е тяхното приложение при кърмаческите колики. И така, нека да започнем. Нашата страна има много големи традиции в областта на приложението на пробиотици и в областта на редовната консумация на пробиотици. Не случайно преди повече от 100 години руският Нобелов лауреат Илия Мечников, който е пребивавал по нашите земи, е свързал дълголетието на българите по това време с редовната консумация на ферментирали млечни продукти. Тази традиция в нашата страна се е запазила и до наши дни. Има големи фирми, които работят в областта на пробиотиците, произвеждат пробиотици и имат традиции в тази област. Нека да обърнем внимание на това, че хроносоматният тракт на детето е една затворена система. В нея има постоянни взаимодействия между различни съставки на храната, ензими, наличната микробна флора в хроносоматният тракт и имунната система. В това многостранно равновесие детето може да достави за себе си множество хранителни вещества, които се усвояват посредством лигавицата на хроносоматният тракт. Децата, които са кърмени, имат един вид микробна флора в хроносоматовия си тракт, докато децата, които са хранени с адаптирани млека, имат микробна флора, която е малко по-различна. Във всеки един случай по-благоприятна е тази, която се установява при деца, които са хранени с кърма. Но така или иначе, в периода между 4 и 6 месечна възраст, децата преминават на хранени с твърда храна. Това е периода на захранването. Това е период, в който микробната флора става още по-разнообразна и още по-разнообразна и още по-различна. Има някои въздействия върху нея, които могат да променят равновесието и да променят баланса й. Такива въздействия са антибиотиците, някои съставки в храната, някои стомашно-чревни инфекции, психологически стрес и други. Собствената благоприятна млечно-кисела и бифидна микрофлора, която е благоприятна за детето, е най-чувствителна на тези вредни въздействия. Това нарушено равновесие в благоприятната микрофлора може да доведе от своя страна до още по-изразено нарушение в функциите на хроносоматовния тракт. Това нарушено равновесие и нарушени функции в хроносоматовен тракт се изразява в остри гастроентерити, функционален запек, синдром на раздразеното черво, дисбиоза и други. Един от факторите, на които се възлагат надежди за възстановяването на това равновесие в хроносоматовен тракт, са пробиотиците. Те са благотворни микроорганизми, които представляват концентрати от селекционирани щамове на най-често лактобацили, бифидобактерии, стрептококи и дрожди, и които внесени в хроносоматовия тракт се вярва, че спомагат за възстановяване на равновесието на стомашно-чревната микрофлора. По този начин се счита, че те помагат за здравето на детето. Натрупват се все повече данни в научната ни литература, че пробиотиците спомагат за поддържането на здравето на хроносоматовия тракт на децата и порасналите индивиди, като предпазват от развитие на токсигенна микрофлора, патогенни, болестотворни микроорганизми и от последствията, които могат да причинят те самите.
Ако трябва по-специално да се спрем на едно по-прецизно определение за пробиотиците, има такова. То е възприето преди повече от 10 години от Организацията по храните и селското стопанство при ООН и Световната здравна организация, и това определение е потвърдено през 2014 година. А то е, че пробиотиците са живи микроорганизми, които прилагани в адекватни количества имат благотворен ефект върху човешкото здраве. Както споменах по-рано, обикновено пробиотичните микроорганизми са представители на родовете лактобацилус, бифидобактерии, лактококус и по-рядко на сакхаромицес, стрептококус, ентерококус и други. Някои от тях са представители на собствената чревна флора, на човека и топлокръвните животни, някои от тях имат външен происход, поселват растения като зърнени храни, плодове, зеленчуци, силажи, ферментирали продукти, например сирена, млека, месни продукти. Многобройни са сферите, в които се изследва тяхното приложение, но както споменах, най-много изследвания за детска възраст на този етап има за ефекта им по отношение на нарушенията в хромосомалния тракт. Какъв е техният механизъм на действие? Не е съвсем проучен на този етап, но има няколко различни наблюдения, теории и експериментални проучвания, които потвърждават различни механизми на действие на пробиотиците. Един от механизмите на действие е този, че пробиотиците произвеждат антимикробни субстанции, вещества, които потискат растежа на болестотворните микроби. Заедно с това, те могат да се конкурират за хранителни вещества, които са необходими за растежа на болестотворните бактерии. От друга страна, те могат също така да потискат прикрепването на болестотворните бактерии върху лигавицата на хромосомалния тракт. Могат да модифицират токсини и рецептори за токсини. Заедно с това, има доказателства за това, че те имат и имуномодулиращ, имуностимулиращ ефект. Нека да обърнем внимание и на няколко различни състояния на нарушения на хромосомалния тракт, които са свързани с които могат да се възстановят благодарение на приложението на пробиотици. На първо място това е лечението на острия гастроентерит. Острия гастроентерит, това е острата диария и повръщане, които могат да бъдат причинени от вируси или бактерии. И обичайно лечението на подобни състояния е и възстановяване на загубените течности или така наречената рехидратация. Не са задължителни лекарствата като цяло, въпреки че някои от тях имат ефект върху продължителността и тежестта на симптомите на диарията. Заедно обаче с уводняването, с достатъчния прием на течности, се счита, че и пробиотиците имат своя благотворен ефект. Така, например, според становището на Европейското дружество по детска гастроентерология, хепатология и хранене от 2008 година, пробиотиците се считат, че са средство на избор при лечението на острите диари. Какви са данните за техните благотворни ефекти? Данните са, че техният ефект е умерен, т.е. те могат да намалят продължителността на острата диария с 1 до 2 дни. Този ефект е също зависим от вида на бактериите, които се прилагат, като се счита на този етап, че най-изразен е ефекта на Lactobacillus GG и Saccharomyces boulardii. Има голямо значение дозата, която се прилага от пробиотиците. Тя трябва да бъде повече от 10 милиарда колони формиращи единици. Значим е ефекта при воднистата и ротавирусна диария и не толкова отчетлив при инвазивната бактериална диария. По-очевиден е ефекта, когато започне рано в лечението на диарията приложението на пробиотици. И заедно с това, по-значим е ефекта и повече доказателства за ефекта на пробиотиците има тогава, когато те се прилагат при дечица в развитите страни. Напоследък е публикувано и още едно становище на работна група по пробиотиците и пребиотиците към същото дружество, където това е становище, което е публикувано през последните няколко години, където ефекта на пробиотиците отново се потвърждава.
най-изтъкнати и в този това становище пробиотици са лактобацилус джиджи и сакаромицес буларди. По-малко проучвания, но все пак също обнадеждаващи са тези за ефекта на лактобацилус ройтери и лактобацилус ацидофилус. Това беше за острия гастроентерит и за неговото лечение. Добре е да знаете обаче, че пробиотиците намират своето място и за предотвратяване на острите гастроентерити у деца. Все повече данни се натрупват за техния ефект при тези състояния. Скорошно проучване, което обединява множество предварителни проучвания, показва, че в случаите, в които се прилагат един пробиотик или комбинация от пробиотици, ефектът по отношение на предотвратяването на острия гастроентерит е доста отчетлив. Давани са доказателства за това, че могат да бъдат прилагани лактобацилус джиджи, бифидобактериум, лактис, самостоятелно или в комбинация с Streptococcus thermophilus, Lactobacillus reuteri, Lactobacillus rhamnosus и Lactobacillus acidophilus. Може би за тези от вас, които се занимават с тази област, вече им направи впечатление, че някои от пробиотиците, за които споменават, съществуват и като закваски за кисели млека, които могат да се закупят и в магазините за хранителни стоки. Тоест, ако вие бихте искали детето ви да боледува по-рядко от остър гастроентерит, може би първата стъпка не е да започнете прилагането на капсулирани или таблетирани форми на пробиотиците, а да наблегнете на една редовна, ежедневна и достатъчна консумация на кисело мляко, което съдържа добри пробиотични закваски. Нека да продължим сега с това дали пробиотиците могат да изиграят роля за предотвратяване на антибиотик-асоциираната диария. На всички вас със сигурност ви е направило впечатление, че употребата на антибиотици е доста честа. Заедно с това наблюденията в Европа и света са, че децата са 2 до 3 пъти по-чест консуматор на антибиотици, отколкото порасналите индивиди. Много често обаче, до 30% от случаите, при приложението на широкоспектърни антибиотици, може да се развият хромосомални нарушения. Тези хромосомални нарушения обикновено са диарии. И тази диария се нарича антибиотик-асоциирана диария. Може ли антибиотик-асоциираната диария да бъде предотвратена? Този въпрос е бил тема на множество изследвания, както при деца, така и при възрастни. Били са прилагани различни пробиотични щамове с различно добър ефект. Тези, за които вече споменах, са били прилагани и при тези проучвания. На всеки един случай има данни в литературата ни, че комбинация обикновено от няколко пробиотични щама има по-добър ефект за предотвратяване на антибиотик-асоциираната диария, отколкото един единствен щам. Трябва да обърна внимание и на това обаче, че най-добрият начин, по който може да бъде предотвратена антибиотик-асоциираната диария, е ако приема на пробиотика се започва успоредно с приема на антибиотик и се продължи поне 2 до 3 седмици след спирането на антибиотика. Имайте предвид обаче, че антибиотик-асоциираната диария може да възникне в рамките на 2 месеца от приложението на съответния антибиотик. Така че, ако бихте искали да сте по-сигурни по отношение на възможността да се намали риска от антибиотик-асоциирана диария, може би е добре да коментирате с личния си лекар или педиатъра каква точно продължителност е добра да се приема съответния пробиотик. Би ли могъл пробиотик да предотврати вътреболнични ентероколити? Да, оказва се, че при определени обстоятелства вътреболнични ентероколити могат да бъдат предотвратени с помощта на пробиотик. А всъщност какво представляват вътреболничните ентероколити? Това е всяка диария, която е придобита в медицинско заведение. Обичайно тя започва след втория, третия ден от хоспитализацията и най-честите причинители за това са ротавирусите. Според страната, медицинското заведение и нивото на медицинското обслужване, честотата на вътреболничните ентероколити е от 4 до 20%, 20 епизода на 100 новопостъпили.
Пробиотиците, на които се възлага надежда за предотвратяване на подобни ентероколити са Lactobacillus GG, Bifidobacterium bifidum, Streptococcus thermophilus, Lactobacillus bulgaricus, Lactobacillus reuteri. Възлагат се заедно с това надежди и на пробиотиците да предпазят от развитие на некротизиращ ентероколит при недоносени деца. Некротизиращият ентероколит при недоносени деца е заболяване с изключително предизвикателство. То е често осложнение при раждането на дете с много ниско тегло и при раждане и преждевременно родени и често е фатално. Не е точно ясен механизма, по който възниква некротизиращия ентероколит, но има проучвания, при които са се прилагали Lactobacillus GG, Lactobacillus acidophilus, Bacterium infantis, Bifidobacterium bifidum, Streptococcus thermophilus и някои от тях са давали едни доста обнадеждаващи резултати. Въпреки това, много допълнителни изследвания трябва да бъдат направени, за да може да се избере най-добрия бактериален щам за предотвратяване на некротизиращия колит, ентероколит, както и дали един щам или комбинация от щамове са по-ефективни за предотвратяване на това тежко осложнение. Друга област, в която се търси ефекта на пробиотиците, е функционалната констипация или така наречения запек. Това е все по-често заболяване, което срещаме в нашата ежедневна практика и обичайно децата с запек са около 20 до 25% от пациентите, които посещават детски гастроентеролог. Търсен е ефекта на пробиотиците при подобни състояния, като целта всъщност лечението е била да се възстанови навика за изхождане, докато изхожданията станат меки и преминават без дискомфорт. Въпреки че има доста осмотични така наречени лекарствени средства, които са широко прилагани за тази цел, те не могат да осигурят продължително облекчение на симптомите в някои случаи при много пациенти, което налага интереса към едно допълнително лечение. Една от причините за използването на пробиотиците при лечението на запека е установяването на дисбиоза, т.е. нарушена микробна флора при децата с запек. И друга причина е предположението, че пробиотиците биха могли да подобрят чревния мотилитет. Правени са различни рандомизирани проучвания, въпреки това обаче има консенсус през 2014 година на Европейско дружество по детска гастроентерология, хипотология и хранене за лечението на запека в детска възраст. И в този консенсус се обръща внимание, че на този етап няма достатъчно доказателства, подкрепящи приложението на пробиотици при лечение на функционален запек в детска възраст. След този консенсус, който е публикуван 2014 година, но обхваща изследвания 3-4 години преди публикуването, има още няколко проучвания, в които се изследва ефектът на пробиотици като Lactobacillus reuteri, Bifidobacterium longum, които показват някои обнадеждаващи данни. Така или иначе, въпрос на време е да се прецени дали и кой пробиотик и в каква доза и продължителност ще има един по-траен ефект по отношение на лечението на констипацията запек. И последната област, за която има данни в литературата, че пробиотиците имат добър ефект, това са кърмаческите колики. Кърмаческите колики са много често срещан проблем, както всички вие знаете, и те са проблем при здравите бебета. Свързани са с прекомерен плач на обичайни периоди през деня и продължават обикновено поне 3 седмици, от поне 3 дена в седмицата, поне 3 часа, така нареченото правило на тройките. Състоянието е доста мъчително за семействата и обикновено засяга до около 20-30% от бебетата. Остава мъчителен проблем и се търсят винаги средства, с които може да се подобри това състояние. Наистина, такива средства на пазара съществуват, но се оказва, че и пробиотиците са също едно средство, което може да допринесе за комфорта на семейството и детето.
Какви са проучванията в света? Проучванията в света показват, че нарушената чревна микрофлора също може да бъде един фактор, който да допринася за детските колики. Проучванията показват, че недостатъчното лактобацили в първите няколко месеца от живота може да повлияе на чревния профил, на микробната флора в хромосомалния тракт. Заедно с това, установени са при някои деца и ешерихия коли бактерии в по-големи количества. Спекулира се, разбира се, че може би при приложението на пробиотици и промяната на чревната флора може да се постигне едно подобрение и на коликите. В действителност, наистина се оказва, че такъв ефект някои от пробиотиците имат. Най-много проучвания през последните десетина години има за лактобацилус ройтери, лактобацилус деобрюки и бифидобактериум бреве и бифидобактериум лонго. Оказва се, че ефектът на някои от тези пробиотици е сравним с някои други средства, които се прилагат в периода на кърмаческите колики и които имат едно добро повлияване. Това бяха основните моменти, на които исках да спра вниманието ви по отношение на пробиотиците. Това, което исках да завърша основната част с днешната лекция, е това, че темата за пробиотиците е една тема, която изживява своя ренесанс през последните 20-ти на години. Въпреки, че за тях се е говорило още във времето на Илия Мечников преди 100 години, механизма им за действие и техните ефекти се наблюдават все по-интензивно и се търсят все по-интензивно през последните години. Все повече проучвания има в тази област и все повече техни ефекти се налагат. Заедно с това обаче трябва да бъдем внимателни по отношение на приложението на пробиотици, защото не всички щамове, не всички бактерии имат ефект при всички състояния, за които се мисли, че има нарушена чревна флора. Необходими са внимателни проучвания, за да може да се прецени кой щам, при кое състояние и колко продължително време трябва да се приема, за да има добър ефект. Това, което обаче остава важно, че консумацията на ферментирали млечни продукти, в това число кисело мляко, сирене, кашкавал, които са естествени източници и на пробиотични бактерии, е прекрасно допълнение към ежедневното меню, както на децата, така и на възрастните. Пак бих искала да повторя това, че продължителността на живота на българите, която е била доста завидна в началото на миналия век, се е свързвала точно с консумацията на тези ферментирали млечни продукти. И така, нека сега преминем към някои от вашите въпроси. Явно темата ви вълнува, затова имаме на разположение няколко въпроса, от които ще избера само два, за да привлека вниманието върху тях. Елена Георгиева от Пазарчик пита дали може да прилага пробиотик при колики, кърмачески колики на нейното детенце. Скъпа Елена, благодаря за този въпрос. Да, обърнах внимание по време на днешната лекция, че кърмаческите колики са една от областите, при които биха могли да се прилагат пробиотици. Във всеки един случай, какъв точно щам да приложите, би било добре да съгласувате и да се допитате до становището и на вашия личен лекар и педиатър. На този етап в литературата има данни за това, че ефекта на лактобацилус ройтери, на бифидобактериум лонкум, бифидобактериум бреве и лактобацилус булгарикус са най-надеждаващи. Мария Симеонова споделя, че едната и дъщеря е болна от остра диария и пита дали да предлага пробиотик на другото си детенце. Благодаря ви, Мария, за този въпрос. Да, смятам, че е подходящо да прилагате пробиотик при другото си детенце, за да предотвратите или да намалите шанса за възникването на остра диария при второто си детенце. Има данни в литературата, че пробиотиците могат да предотвратят началото на диарията, както и колкото по-рано се прилагат при възникването на първите симптоми на диария, те могат да скъсят продължителността и да намалят тежестта й. Така че би било прекрасно да изберете подходящ пробиотик за вашето детенце. Пак бих искала да обърна внимание, че е добре да се допитате до личния си лекар или педиатра, кой точно щам
е подходящ във вашето състояние. И така, това бяха най-важните елементи, на които исках да спра вниманието ви в днешния ден. Вярвам, че ако сте се питали дали пробиотиците имат място в ежедневното меню на детето ви, сте си отговорили утвърдително, като на първо място много важна е консумацията на ферментирали млечни продукти, кисело мляко, сирен и кашкавал. А оттам нататък при различни хромосомални нарушения може да се мисли за специфични пробиотични щамове според съответните необходимости на вашето дете. Пожелавам ви всичко най-хубаво, лека вечер и до нови срещи!